Спряхме клиент от огромна грешка. Спестихме му 40 000 лева. Колата е Mazda CX-30. Пристигнахме на място. На пръв поглед колата е бижу. Продавачът след кратък разговор свали от цената с 1000 лева. Още при влизането в купето се видяха странни линии по тапицерията на тавана. Двигателя след запалване държеше високи обороти. Външен оглед. Десният фар беше наранен, а фугата на калника не беше равна. На прага на предна дясна врата уплътнението не пасваше добре. На пантите и по ръбовете на двете десни врати имаше следи от нещо червено. Между задна дясна врата и заден десен панел фугите отново не бяха равни. Какво се оказа? Застрахователна тотал щета от Канада със страничен удар вдясно, това обясняваше всички странни неща по десния борд. Така предпазихме клиента. От SuperHelp сме тук, за да ви пазим от капаните на пазара. Свържете се с нас и нека заедно намерим вашата мечтана кола.